Маневрирането, Сунца рече. Едно. Обикновено, когато се наложи да се използва армията, генералът първо получава нареждания от своя суверен. Той мобилизира народа и събира войските. Придава на армията хармонично единство и я разполага на лагер. Личуан. Генералът получава мандат от суверена си и в съответствие с напътствията на религиозния съвет как да се извоюва победа, почтително приема наказанията, предписани му от небето. 2. Няма нищо по-трудно от изкуството на маньовъра, трудното при него е да се направи заобиколният път пряк, а бедите да се превърнат в предимство. 3. Следователно придвижвай се по заобиколен път и отклонявай врага, като го съблазниш с примамки. Така може да тръгнеш след него, а да стигнеш преди него. Този, който може да го направи, разбира стратегията на преките и обходните пътища за постигане на целите си. Цао цао. Създай илюзията, че си далеч. Може да тръгнеш след врага, а да пристигнеш преди него, защото знаеш как да преценяваш и пресмяташ разстоянията. Тумо. Този, който иска да спечели предимство, поема по околен и отдалечен път и го прави пряк. Той превръща бедата си в предимство. Мами и прави номера на врага, за да стане муден и небрежен, а после бързо напредва. 4. И предимството, и опасността са присъщи на маньовъра. Цао цао. Изкусният ще спечели от него, за неумелия той е опасен. 5. Този, който хвърля цялата си армия, за да получи предимство, няма да го постигне. 6. Ако изостави лагера си, за да търси предимство, ще изгуби обоза си. Тумо. Ако той се движи с цялото си снаряжение, обозът ще се придвижва бавно и той няма да спечели предимство. Ако остави тежкото снаряжение след себе си и продължи с леко въоръжените сили, има опасност да пожертва снаряжението си. 7. Следователно ако се оставят ризниците и се напредва бързо, без спиране и денем, и нощем с удвоена скорост за спечелване предимство от столи, командирите на трите армии ще бъдат пленени. Защото най-издръжливите войски ще стигнат първи, слабите ще изостанат и само една десета от армията ще пристигне в место назначението. Тумо. Обикновено армията минава 30 ли на ден, което е един преход. В форсиран марш тя покрива двойно разстояние или два прехода. Армията може да измине 100 ли само ако не спира нито денем, нито нощем. Ако маршът се осъществява с такава скорост, войските ще бъдат пленени. Когато Сун Цзъ казва, че ако се използва този метод, само една десета ще пристигнат, той има предвид, че когато няма избор и трябва да се преборите за изгодна позиция, избирате най-енергичния човек от десетте да тръгне пръв, а на останалите нареждате да го следват. Така че от 10 000 души избирате 1000, които ще стигнат до изгрев слънце. Останалите ще пристигат непрекъснато, някой късно сутринта, други по обяд, но така никой няма да пристигне изтощен и отрядите ще се вливат като ручей в река, присъединявайки се към дошлите по-рано. Ехото от марша им ще ечи непрекъснато. Ако се борите за предимство, то трябва да бъде за критична точка от стратегическа важност. Тогава и един от 1000 ще бъде достатъчен да я отбранява, докато останалите пристигнат. 8. При форсиран марш от 50 ли командирът на предната армия ще падне и само половината от армията ще пристигне в место назначението. При форсиран марш от 30 ли ще пристигнат само 2 върху 3 от войските. 9. Следователно всяка армия, която се лиши от тежко снаряжение, фураж, храна и запаси, ще бъде погубена. Личуан. Защитата на металните стени не е толкова важна, колкото са зърното и храната. 10. Тези, които не познават условията в планините и горите, в блатата и тресавищата, не могат да предвождат марша на армията. 11. Тези, които не използват местни водачи, не могат да се възползват от предимствата на терена. Тумо. В Куанза се казва, командирът трябва предварително да проучи картите, за да види опасните места за колесниците и каруците и къде водата е прекалено дълбока за фургоните. Проходите през планините с стратегическо значение, основните реки, местоположението на височините и хълмовете, къде горите, тръстиките и папурът са в изобилие, да се запознае с разстоянията по пътищата, размерите на големите и малките градове, известните и изоставените градове и къде са градините с обилни плодове. Всичко това трябва да се знае, както и точното местоположение на границите. Тези реалности генералът трябва да пази в ума си, само тогава няма да пропусне да използва предимствата на терена. Лицин рече.
Трябва да изберем най-храбрите офицери и тези, които са най-интелигентни и енергични, и използвайки местни водачи, тайно безшумно и прикривайки следите си да пресечем планини и гори. Някога правим изкуствени животински крака, които поставяме на стъпалата на войниците. Друг път на шапките им слагаме изкуствени птици и тайно търсим прикритие в буйната растителност. След това се ослушваме за далечни звуци и водим непрекъснато наблюдение. Трябва да бъдем съсредоточени, за да можем да се възползваме от възможностите. Наблюдаваме промяната в природните условия, търсим следи във водата, за да видим дали врагът не е пресякал потока, и наблюдаваме раздвижването на дърветата, което свидетелства за приближаването му. Хоенси. Ако получим нареждане за настъпление в непозната земя, където културното влияние не е стигнало и съобщенията са прекъснати, няма ли да ни бъде трудно, ако се хвърлим в нейните дефилета? Ако отида с една единствена армия, а врагът ме очаква бдително. Защото положението на нападащия и на отбраняващия се различава съществено. Това е още по-вярно, когато врагът си служи през цялото време с измама и използва множество похвати за заблуда. Ако нямаме планове, ще се хвърли и безразсъдно с главата надолу. Смело преодолявайки опасностите и навлизайки в опасни места, се изправяме пред риска да бъдем пленени или удавени. Напредвайки като пияни, може да бъдем въвлечени в неочаквана битка. Когато спираме да пренощуваме, фалшиви тревоги ни държат в напрежение. Ако напредваме неподготвени, дебнат ни от засада. Това е все едно да се хвърли армия от мечки и тигри в полето на смъртта. А как да се справим с укрепленията на бунтовниците и да ги изгоним от лъжливите им леговища? Следователно на вражеска земя планините, реките, височините, низините и хълмовете, които той може да защитава като стратегически точки, горите, тръстиките, потоците и буйните треви, в които той може да се скрие, разстоянията по пътища и пътеки, размерите на големите и малките градове, на селата, плодородието или безплодието на полята, дълбочината на напоителните съоръжения, големината на запасите от храни, големината на противостоящата армия, остротата на оръжията, всичко трябва да ни бъде напълно известно. Когато държим врага под око, той може лесно да бъде победен. 12. Войната се основава на измамата. Придвижвай се, когато е изгодно, и променяй обстановката, като разделяш и концентрираш войските си. 13. Когато си на война, бъди бърз като вятъра, прибавен марш, величествен и спокоен. При нападение се нахвърли и погълни врага като огън. При отбрана, неподвижен и твърд като планина. Бъди непроницаем като облаците и се придвижвай като грамотевица. 14. Когато плячкосваш страната, разделяй войските си. Когато завоюваш територия, разделяй плячката си. 15. Първо прецени ситуацията и едва тогава действай. 16. Този, който владее изкуството на прекия и непрекия подход, ще победи. Това е изкуството на маневрирането. 17. Книгата за управлението на войските гласи, тъй като гласът не може да се чуе в битката, използват се барабани и гонгове. Тъй като подразделенията на войските не могат да се виждат добре по време на битката, използват се знамена и флагове. 18. Гонгове и барабани, знамена и флагове се използват за съсредоточаване вниманието на войските. Когато войските се обединят по този начин, храбрите няма да настъпват сами, нито страхливите ще могат да отстъпят. Това е изкуството да се управляват маси от хора. Тумо. Военният закон гласи, тези, които не изпълняват заповедта да настъпят, и тези, които не изпълняват заповедта да отстъпят, се обезглавяват. Когато Уци се сражавал срещу Цин, един офицер, който преди битката не можел да удържи ентусиазма си, се откъснал напред и се върнал с две отрязани глави. Уци наредил да го обезглавят. Армейският комисар го смъмрил и казал, това е надарен офицер, не трябва да го обезглавяваш. Уци отговорил, аз съм сигурен, че той е талантлив офицер, но не се подчинява. След което го обезглавил. 19. При нощен бой използвайте много факли и барабани, през деня, много знамена и флагове, за да привлечете зрението и слуха на войските към заповедите си. Тумо. Тъй както големите формирования включват малки, така и големите лагери се състоят от по-малки. Армиите от авангарда, тила, левия и десния фланг имат свой собствен лагер. Те образуват пръстен около щаба на главнокомандващия, който се намира в средата. Всички лагери обграждат щаба.
Ъглите са свързани заедно, така че лагерът прилича на съзвездието Пилей. Разстоянието между лагерите не е по-голямо от 100 крачки или по-малко от 50. Пътищата и пътеките се сливат, за да могат войските да маршируват. Укрепленията са едно срещу друго, така че да могат да се подкрепят с стрели и арбалети. На всеки кръстопът е построено малко укрепление, върху него са складирани дървета, вътре има тайни тунели. Може да се изкачите по тях с стълба, навърха стои стража. Ако след здрачаване стражата чуе удари на барабан от четирите страни на лагера, той подпалва сигналния огън. Така че ако врагът нападне през нощта, той може да влезе през вратите, но навсякъде ще срещне малки лагери, всеки от които енергично се отбранява, той няма да знае на къде да нападне, на изток, запад, север или на юг. В лагера на главнокомандващия или в по-малките лагери, който първи разбере, че врагът е дошъл, го пуска да влезе, след това удря барабаните и всички лагери отговарят. Във всички малки укрепления се палят сигнални огньове, които осветяват лагера като ден. Тогава офицерите и войските затварят вратите на лагерите, заемат укрепленията и поглеждат противника. Мощни лъкове и арбалети стрелят във всички посоки. Единственото, за което можем да се безпокоим, е, че врагът няма да атакува през нощта, защото тогава без съмнение ще го разбием. 20. Армията може да загуби духа си, а командира ти, храбростта си. Хоен си. Уци рече, отговорността за милионната армия лежи върху един. Той държи спусъка на духа й. Мей е очен. Ако армията загуби духа си, генералът и също пада духом. Чаню. Сърцето е това, с което генералът побеждава. Редът и объркването, храбростта и страхът са качества, които се командват от сърцето. Изкусният във военното дело първо обезсърчава врага си и след това го напада. Той го провокира, за да го обърка и го тормози, за да го изплаши. Така той деморализира врага си и го лишава от способност да планира действията си. 21. Рано сутрин духът на войските е висок, през деня той спада, а при вечер мислите се насочват към дома. 22. Следователно изкусните във воденето на война избягват врага, когато духът му е висок, и го нападат, когато той спадне и войниците му са обхванати от носталгия по домовете си. Това се нарича управление на духовния фактор. 23. Когато са в добър бой наред, те очакват объркан противник. Когато са спокойни, възбуда у противника. Това се нарича управление на умствения фактор. Тумо. Когато войските са спокойни и твърди, не могат да ги победят обстоятелствата. Хоен си. За самотния генерал, който трябва умело да управлява милионна армия срещу враг, свиреп като тигър, предимствата и недостатъците се преплитат. Пред лицето на безбройни промени той трябва да запази мъдростта и гъвкавостта си, да вземе предвид всички възможности. Ако няма силен дух и съжденията му са объркани, как би могъл да реагира на обстоятелствата, без да изпадне в безизходица? Как да решава проблемите, без да се обърка? Когато неочаквано се сблъска с сериозни трудности, как да ги преодолее хладнокръвно? Как да контролира хиляди работи, без да сбърка? 24. На бойното поле способните във воденето на война очакват враг, който идва отдалеч, от починалите, изтощения противник, добре нахранените войски, гладни врагове. Това се нарича управление на физическия фактор. 25. Те не влизат в бой с противник, който настъпва с гордо вдигнати знамена, нито пък онзи, чието бой наред впечатлява. Това се нарича управление на фактора на променящите се обстоятелства. 26. Следователно изкуството да се управлява войски изисква да не нападаш противник, който е заел възвишения, да не го притискаш, когато гърбът му е опрян в хълм. 27. Не го преследвай, когато се преструва, че бяга. 28. Не нападай елитните му войски. 29. Не се поддавай на военните му примамки. Мей е очен. Рибата, която гълта стръвта, се улавя, войските, които се хванат на примамка, биват победени. Чаню. Трите стратегии гласят, ако сложиш съблазнителна примамка, със сигурност ще хванеш риба. 30. Не се опитвай да спреш враг, който се връща у дома. 31. На обкръжения враг остави пътечка за бягство. Тумо. Покажи му, че има път към спасението и така създай у него убеждението, че смъртта не е единственият му изход. След това му нанесете удар. Хоен си. Когато Цао Цао обкръжил Хукуан, той издал заповед,
Когато завзема града, защитниците му ще бъдат погребани. Месеци наред градът не се предавал. Тогава Цао Джен казал, когато обкръжиш един враг, е важно да покажеш на обсъдените, че има начин да оцелеят. Поради това, което им казахте, господарю, те трябва да се бият до смърт и всеки ще го направи, за да отърве кожата. Градът е силен и има достатъчни запаси от храни. Ако ги нападнем, много офицери и войници ще загинат. Ако продължаваме така, ще загубим много време. Да лагеруваме под стените на силен град и да нападаме бунтовници, решени да се бият до смърт, не е добър план. Цао Цао последвал този съвет и градът се предал. 32. Не притискайте противник, който е в безизходно положение. Тую. Принц Фучай рече, дивите животни, когато са в отчаяно положение, се бият отчаяно. Колко по-вярно е това за хората. Ако знаят, че нямат избор, те ще се бият до смърт. През управлението на император Суан от Хан, Чао Чункуа потушавал бунт на племето Чан. Хората от Чан видели голямата му армия, захвърлили тежкото си снаряжение и тръгнали да прекосяват жълтата река. Пътят минавал през тесни дефилета и Чункуо се придвижвал през тях спокойно и бавно. Някой рекал, ние търсим голямо предимство, а вървим бавно. Чункуо отговорил, те са отчаяни. Не мога да ги притискам. Ако вървя бавно, те ще вървят дори без да се оглеждат. Ако ги притисна, те ще се обърнат срещу нас и ще се бият до смърт. Всички генерали рекли, чудесно. 33. Така трябва да се ръководят войските. 9. Променливи фактора. Сун Цзи рече. 1. Обикновено правилата за водене на война изискват пълководецът да получи нареждане от суверена да събере армията и да съсредоточи силите си. 2. Не трябва да се лагерува в низини. 3. На големи кръстопъти ще обединявай силите си с съюзниците си. 4. Не се задържай в пустинни райони. 5. В обкръжен район проявявай съобразителност. 6. В полето на смъртта се сражавай. 7. Има пътища, по които не трябва да се върви. Има войски, които не бива да се нападат. Има градове, които не бива да се штурмуват. Има територии, които не бива да се оспорват. Ванси. По мое мнение войски, разположени като примамка, елитни и вражески войски, разположени в добър бой наред, не бива да се нападат. Тумо. Вероятно това се отнася за враг в стратегическа позиция зад високи стени и дълбоки ровове с изобилни запаси от зърно и храна, чиято задача е да задържи армията ми. Ако нападна града и да го превзема, няма да получа решаващо предимство. Ако не успея да го превзема, това със сигурност ще отслаби мощта на армията ми. Затова не бива да го нападам. 8. Има случаи, в които нарежданията на суверена не бива да се изпълняват. Цао Цао. Когато е целесъобразно, генералът не бива да бъде ограничаван в действията си от нарежданията на суверена. Тумо. Във Вей Ляо Цзи се казва, оръжията предвещават зло, битката противоречи на добродетелта. Генералът е министър на смъртта, който не е отговорен пред небесата над него или пред земята под него, пред врага на фронта или пред суверена в тила. Чаню. Кралят Фучай рече, когато виждаш правилния път, действай, не чакай заповеди. 9. Генералът, който владее напълно предимствата на 9-те променливи фактора, знае как да ръководи войските. Чалин. Генералът трябва да разчита на способността си да контролира положението в своя полза, както изискват обстоятелствата. Той не е обвързан от установени процедури. 10. Генералът, който не разбира предимствата на 9-те променливи фактора, няма да може да използва терена в своя полза, дори и да го познава. Чалин. Генералът цени и се възползва от подходящите промени в обстоятелствата. 11. При управлението на военни операции този, който не разбира тактиката, проистичаща от 9-те променящи се ситуации, няма да може да използва ефикасно войските си, дори и да познава 5-те предимства. На езика на древните китайци числото 9 е предел на движението на числата, израз на вечни промени, на постоянен преход от едно състояние в друго. В разбирането на Сун Цзи 9-те променливи ситуации означават безкрайни промени, които пълководецът трябва да отчита. Числото 5 има важно място в представите на древните китайци. Природата се състои от 5 елемента, спектърът, от 5 цвята, музикалната гама, от 5 тона и т.н. В този смисъл 5-те променливи се употребява като множество предимства, от които всеки пълководец трябва да се възползва. Бел. Ред. Чалин.
Петте променливи са следните. Път, макар и най-късият, не трябва да се използва, ако е опасен и има вероятност от засада. Армията, която може да бъде нападната, не бива да се напада, ако е в безизходно положение и е възможно врагът да се бие до смърт. Град, макар да е изолиран и уязвим, не бива да се напада, ако има вероятност да е добре запасен с провизии, да се отбранява от обучени войски под командването на мъдър генерал, помощниците му да са лоялни и плановете им неразгадаеми. Територия, макар и да може да се оспори, не бива да се напада, ако след спечелването и ще бъде трудно да се защитава или няма да има никакви предимства от завоюването й, но може да се очаква контратака и да се понесат жертви. Нарежданията на владетеля, макар че трябва да се изпълняват, не бива да се следват, ако генералът види, че в тях се съдържа опасност от вредна намеса във военните работи от столицата. На тези пет непредвидени случая трябва да се реагира веднага, щом възникнат и според обстоятелствата, тъй като не могат да бъдат уредени предварително. 12. По тази причина в своите размишления мъдрият генерал трябва да вземе предвид и благоприятните, и неблагоприятните фактори. Цао-цао. Той разглежда опасностите, които се крият в предимствата, и предимствата, които се крият в опасностите. 13. Вземайки предвид благоприятните фактори, той прави плана си постижим. Вземайки предвид неблагоприятните, той решава как да преодолее трудностите. Тумо. Ако желая да получа предимство над врага, трябва да видя не само в какво се състои самото предимство, но най-напред да предвидя как врагът може да ми навреди, ако го постигна. Хоенси, предимството и неблагоприятният резултат се възпроизвеждат взаимно. Просветените размишляват върху тях. 14. Този, който може да сплаши съседите си, го прави, като им нанася вреди. Чалин. Плановете и проектите да се нанесе вреда на противника не се ограничават само с един метод. Понякога трябва да се подмамят неговите умни и способни хора, за да остане без съветници. Или пък може да се пратят предатели в страната му, които да разбият нейната администрация. Друг път трябва да се използва коварна измама, да се отстранят министрите и да се откъснат от владетеля си. Или да се изпратят изкусни занаятчи, които да съблазнят народа му да изхарчи богатствата си. Или развратни музиканти и танцори, които да променят обичаите му. Или прекрасни жени, които да го омаят. 15. Той ги изтощава, като непрекъснато ги държи на щрек и ги кара да се бият помежду си, като им предлага мними изгоди. 16. Военната доктрина изисква да разчиташ не на това, че противникът няма да дойде, а на готовността си да го посрещнеш, не на това, че няма да те нападне, а на своята непобедимост и готовност да го победиш. Хоенси. Стратегията на огласи. Когато светът е в мир, благородникът държи меча до коляното си. 17. Има пет черти на характера, които са опасни за генерала. 18. Ако е безразсъден, може да бъде убит. Тумо. Генерал, който е глупав и храбър, е бедствие за войските си. Уци рече, когато хората говорят за генерала, те винаги говорят за храбростта му. А храбростта е само едно от качествата му. Един храбър генерал със сигурност безразсъдно ще влезе в бой и ако постъпи така, той няма да може да прецени кое му дава предимство. 19. Ако е страхлив, може да бъде пленен. Хоенси. Този, който поставя живота си над всичко, ще бъде обзет от колебания. Колебанията у генерала са голяма беда. 20. Ако е избухлив, може да го излъжат и да стане за смях. Тую. Импулсивният човек лесно се гневи, което може да го погуби. Този, който лесно се разярява, е избухлив, твърдоглав и припрян. Той не взема под внимание трудностите. Ванси. Това, което е най-съществено за характера на генерала, е неговата уравновесеност. 21. Ако има прекалено ранимо чувство за чест, може да бъде зле поставен. Мей е очен. Този, който прекалено пази репутацията си, не обръща внимание на нищо друго. 22. Ако е милостив, може да бъде измъчван. Тумо. Този, който е човечен и милостив и се бои само от жертвите, не може да се лиши от временно предимство заради дългосрочна придобивка и да се лиши от едно, за да спечели друго. 23. Тези пет черти на характера са сериозни недостатъци за всеки генерал, а по време на война се превръщат в нещастие. 24. Разгромът на армията и смъртта на генерала са неизбежен резултат от тези недостатъци.
Те заслужават дълбок размисъл. Настъплението, Сун Цзи рече. Едно. Когато заемаш позиция и си срещнал врага, след като си прекосил планина, дръж се по-близо до долините. Разположи лагера си на възвишение от към слънчевата им страна. 2. Бий се, когато слизаш, не атакувай, когато се изкачваш по височини. 3. Толкова за заемането на позиция в планините. 4. След като прекосиш река, се разположи на известно разстояние от нея. 5. Не пресрещай настъпващия враг на брега, когато той прекосява реката. Ще получиш предимство, ако оставиш половината от силите му да преминат и след това го нападнеш. Хойенси. През пълноводния пролетен период владетелят на Сун повел войските си към Хун, за да нападне армията на Чу. Армията на Сун била построена в бойна ред, преди войските на Чу да са завършили форсирането на реката. Военният министър на Сун казал, врагът е многоброен, ние сме малцина. Моля за разрешение да го нападна, преди всичките му войски да са преминали реката. Владетелят отговорил, не бива. Когато армията на Чу преминала реката, но още не била построена в бойна ред, министърът отново поискал разрешение да нападне и владетелят отговорил, още не. Когато построят армията си, ще ги нападнем. Армията на Сун била разбита, владетелят ранен в бедрото, а офицерите от авангарда – избити. 6. Ако искаш да влезеш в бой, не срещай врага близо до водата. Заеми позиция на възвишение от слънчевата му страна. Не се движи нагоре по течението, ако очакваш да го срещнеш. 7. Това се отнася до заемането на позиция близо до река. 8. Пресичай бързо тресавища и мочурища, без излишно да се бавиш там. Ако се сблъскаш с врага в средата на мочурище, заеми позиция близо до трева и вода с дървета в тила си. 9. Толкова за заемането на позиции в тресавища. 10. В равнинна местност заеми позиция, която да улесни действията ти, с височини от към тила и десния фланг, бойното поле да е отпред, а тилът ти – осигурен. 11. Така се заема позиция в равнина. 12. В общи линии това са начините, които дават предимство при настаняване на лагер в подобни ситуации. Възползвайки се от тях, жълтият император победи 4 владетели. В китайската история Хуанди, жълтият император, се смята за първия обединител на Китай. Бел. Прев. 13. Армията предпочита високите места и избягва ниските, радва се на слънчевата светлина и не харесва сянката. Така, грижейки се за здравето на войниците, ще заемеш изгодна позиция. Армия, която не страда от болести, несъмнено ще победи. 14. Когато си близо до възвишения и хълмове, заеми позиция от слънчевата им страна и разположи там десния фланг и тила си. 15. Тези методи дават предимство на армията, като се използват даденостите на местността. 16. Щом видиш бурни потоци, небесни кладенци, небесни затвори, небесни примки, небесни клопки и небесни пролуки, бързо се отдалечи от тях. Цао цао. Бушуващите води в дълбоки планински низини са бурните потоци. Мястото, заобиколено от отвесни скали с низина в средата, се нарича небесен кладенец. Когато минаваш през планински дефилета, които приличат на покрита клетка или пещера, това е небесен затвор. Теснините, където войските могат да се окажат в капани откъснати от своите, се наричат небесни примки. Където земята е хлътнала, това е небесна клопка. Там, където планинските проходи са тесни и пътят преминава през низина, има небесна пролука. 17. Стой на разстояние от всички тях и примами врага да приближи. Застани срещу тях, а не го накарай да застане с гръб към тях. 18. Когато по фланговете на армията има опасни дефилета или езера, обрасли с тръстики и папур, или покрити с гори и лиани планини, претърси ги внимателно, защото там се правят засади и се крият шпиони. 19. Когато врагът се спотайва наблизо, той изчаква благоприятен момент да нападне. Когато отдалеч те предизвиква на бой, той иска да те подмами да приемеш бой там, където е заел благоприятна позиция. 20. Когато видиш, че дърветата се движат, врагът се приближава. 21. Когато срещаш много препятствия в горската растителност, те имат за цел да те заблудят и отклонят от пътя ти. 22. Когато птици излитат в небето, това значи, че врагът те дебне в засада. Когато дивите животни се подплашат и побягнат, той иска да те нападне неподготвен. 23.
Щом видиш да се издига прах на стълбове високо в небето, значи идват колесници. Когато прахът се стели ниско и на широко, приближава се пехота. Тумо. Когато колесниците и кавалерията се движат бързо, те излизат една след друга като уловени на въдица риби и затова прахолякът се издига на високо настроени колони. Чаню. Когато армията е в поход, трябва да се изпратят напред съгледвачи, които да разузнаят. Ако видят прахоляка, които вдига врагът, трябва веднага да докладват това на своя генерал. 24. Когато прахолякът се вдига на всички страни, врагът влачи дърва за подпалване. Когато се появяват и изчезват многобройни малки ивици прах, той разполага армията си на лагер. 25. Когато пратениците на врага говорят смирено, но той усилено се готви за бой, очаква и нападение. Чаню. Когато Тиентан отбранявал Цимо, генерал Циче от Иен го обкръжил. Тиентан лично грабнал лопатата и копал укрепление заедно с войските си. Изпратил жените и наложничките си във войнишките редици и разпредели личната си дажба между офицерите си. Изпратил най-красивите жени на градските стени да молят врага за милост. Генералът от Иен бил много доволен. Тиентан събрал 24 000 унци и злато и накарал богатите граждани да пратят писмо на генерала от Иен, в което пишело: «Градът ще се предаде незабавно. Единственото ни желание е да не хвърлиш жените и любовниците ни в затвора». Армията на Иен ликувала и ставала все по-нехайна към задълженията си и тогава Тиентан извел войските си от града и нанесъл съкрушително поражение. 26. Когато езикът му е дързък и иска да създаде илюзия, че настъпва, врагът ще се оттегли. 27. Когато пратениците му говорят, сякаш се извиняват, той се надява на отдих. 28. Когато без предварителна договореност иска примирие, врагът крои нещо. Чен Хао. Ако някой неочаквано иска примирие, то без съмнение положението в страната му взема застрашителен обрат, той е притеснен и крои план, който да му даде отсрочка. Или знае, че положението ми е уязвимо и иска да успокои подозренията ми с молба за примирие. След което веднага ще се възползва от моята неподготвеност. 29. Когато леките му колесници излязат напред, а войските му заемат позиции по фланговете им, врагът се готви за битка. Чаню. При бойния ред рибени люспи колесниците са отпред, пехотата, по фланговете и зад тях. 30. Когато войските му се придвижват бързо начало с бойните си колесници, значи очаква подкрепления. 31. Когато едната половина от войската му напредва, а другата отстъпва, той иска да те подмами и плени. 32. Когато войните му се подпират на оръжията си, те са гладни. 33. Когато носачите на вода пият, преди да я занесат в лагера, войските му страдат от жажда. 34. Когато врагът може да спечели предимство, но не го прави, той е изморен. 35. Когато птици се събират на ята в лагера му, той го е напуснал. Чен Хао. Сун Цзън ни показва как да различим истинското и фалшивото у врага. 36. Когато през нощта в лагера на врага се вдига шум, него го е страх. Тумо. Войските му са изплашени и несигурни. Те бойстват, за да се успокоят. 31. Когато войските му са объркани, генералът е загубил авторитета си. Чен Хао. Когато генералът не издава строги заповеди и държането му не внушава уважение, той внася смут сред офицерите. 38. Когато знамената и флаговете на врага се движат непрекъснато, той е объркан. Тумо. Владетелят Джуан от Лю разбил Цикра и Чанша, Цалко е поискал разрешение да го преследва. Владетелят го попитал защо. Той отговорил: «Виждам, че коловозите от колелата на колесниците им са оплетени и че знамената и флаговете им са наведени. Затова искам да ги преследвам». 39. Ако офицерите станат избухливи, те бързо се изтощават. Чен Хао. Когато генералът преследва ненужни цели, всички се изморяват. Чаню. Когато управлението на войските и заповедите са несъвместими, духът е нисък, а офицерите излизат извън себе си от яд. 40. Когато врагът храни конете си с просо, хората си с месо, а войските му нито окачват казаните си за готвене, нито се връщат в укритията си, той е отчаян. Ванси. Врагът храни конете си с просо и хората си с месо, за да увеличи силата и издръжливостта им. Ако армията няма съдове за готвене, тя няма да яде отново.
Ако войските не се прибират в укритията си, те не мислят да се връщат вкъщи и очакват решителна битка. 41. Когато войските постоянно се събират на малки групи и си шепнат, генералът е изгубил доверието на армията. 42. Прекалено честите награди показват, че генералът е изчерпал възможностите си. Прекалено честите наказания, че е в дълбоко затруднение. 43. Ако офицерите отначало се държат жестоко с хората си, а после се боят от тях, върхът на недисциплинираността в армията е достигнат. 44. Когато вражеските войски имат висок дух и стоят в бой наред дълго време срещу вас, без да влязат в бой и без да се оттеглят, трябва внимателно да оцените положението. 45. На война численото превъзходство само по себе си не е предимство и не бива да се стремите към него на всяка цена. Не настъпвайте, ако разчитате само на военната си мощ. 46. Достатъчно е правилно да прецениш положението на врага и като умело съсредоточаваш силите си, да го победиш. Това е всичко. Този, който не разсъждава и подценява противника си, несъмнено ще бъде пленен от него. 47. Ако накажеш войските си, преди да си спечелил верността им, няма да ти се подчиняват. Ако не ти се подчиняват, трудно ще можеш да ги управляваш. Но дори ако са ти верни, но не използваш наказания, няма да можеш да ги управляваш. 48. Така че командвай ги компетентно и с такт, вдъхновявай ги за прояви на военна доблест и победата ти ще е сигурна. 49. Ако заповедите ти съответстват на променящата се обстановка и на принципите на военното дело, войските ще ти се подчиняват. Ако заповедите ти са несъвместими с тях, няма да ти се подчиняват. 50. Когато заповедите ти внушават уважение и се изпълняват, между командира и войските му са изградени отношения на взаимно доверие. Местността. Сунза рече. 1. По своята природа местността може да бъде достъпна, измамна, пресечена, долинна, планинска и отдалечена. 2. Местност, която и ти, и врагът можете да преминете с еднаква лекота, се нарича достъпна местност с удобни пътища, които се пресичат. Който пръв заеме височините в такава местност от към слънчевата им страна и осигури пътищата си за снабдяване, ще има предимство в боя. 3. Местност, от която лесно можем да излезем, но в която трудно можем да се върнем, се нарича измамна. Ако нападнеш неподготвен враг в такава местност, ще го победиш. Ако врагът е подготвен и ти влезеш в бой, но не го победиш, трудно ще се върнеш на старите позиции. Това не е изгодно за теб. 4. Местност, която е еднакво неблагоприятна и за врага, и за теб, се нарича пресечена. Природата е такава, че макар врагът да ми предлага предимство, аз не се поддавам на примамките му и карам да ме последва. Когато половината от войската му направи това, мога да го нападна с предимство. Чаню. Военното изкуство на Ли Цин гласи, на терен, който не дава предимство на никоя страна, трябва да подмамиш противника, като симулираш оттегляне, да изчакаш половината му войска да излезе от нея и да го нападнеш изпреварващо. 5. Ако пръв заема долинна местност в някое дефиле, трябва да блокирам проходите и да изчакам врага. Ако врагът пръв заеме такава местност и блокира проходите, не трябва да го следвам, но ако не ги е блокирал напълно, мога да го последвам. 6. В планинска местност трябва да заема позиция на слънчеви височини и да изчакам врага. Ако той пръв заеме такава позиция, подмамвам го, като се оттеглям, но не го следвам. Чаню. Трябва първи да заемем позиция в долинна местност, но още по-важно е да направим това в трудните и опасни места. Как може такъв терен да се отстъпи на врага? 7. Когато се намирам в отдалечена от противника местност и силите ни са еднакви, трудно е да вляза в бой и няма да спечеля предимство, ако го нападна в избраната от него позиция. 8. Това са правилата за поведението ни в 6-те различни вида местност. Основно задължение на генерала е да ги проучи с най-голямо внимание. Мейя очен. Природата на местността е основен фактор, който помага на армията да спечели победа. 9. Когато войските отстъпват в бяг, не се подчиняват, попадат в плен, обхванати са от смут или биват разбити, това е грешка на генерала. Никоя от тези беди не може да се припише на природни сили. 10. При равни други условия, ако войска нападне 10 пъти по-големи сили от нея, ще отстъпи в бягство. Тумо.
Когато един трябва да нападне 10, първо трябва да сравним мъдростта и стратегията на противостоящите генерали, да преценим храбростта и страхливостта на войските, благоприятни ли са природните условия и местността, дали войските са добре нахранени, или са гладни, изтощени или отпочинали. 11. Когато войските са силни, а офицерите слаби, армията няма да им се подчинява. Тумо. Тук става дума за подофицери, които са буйни и надменни, и за генерали и командири, които са боязливи и слаби. При сегашната династия в началото на управлението на Чан Цин назначили Тиенпу за пълководец на войските във Вей и му наредили да нападне Ван Тинджоу. Побил израсъл във Вей, хората там го презирали и всеки ден десетки хиляди души го правили за смях в лагера му. Пу не можел да ги обуздае. Той останал на позицията си няколко месеца и когато решил да влезе в бой, офицерите и войниците му се разбягали във всички посоки. Пу си прерязал гърлото. 12. Когато офицерите са храбри, а войниците – лошо подготвени, армията е в опасност. 13. Когато старшите офицери са недоволни и не се подчиняват на заповедите на командира си и при среща с противника безразсъдно влизат в бой, без да са получили заповед, армията загива. Цао цао. Старши офицери са непосредствените подчинени на генерала. Ако в пристъп на гняв те нападнат врага, без предварително да преценят силата на двете страни, армията несъмнено е пред гибел. 14. Когато генералът е морално слаб и не е взискателен към подчинените си, когато в ръководството му и в заповедите му няма яснота, когато няма постоянни изисквания, от които да се ръководят офицерите и войниците, и когато в подразделенията няма дисциплина, в армията цари безпорядък. Чаню, това е хаос по вина на командира. 15. Когато командирът е неспособен правилно да оцени противника си и използва малки сили, за да нападне големи или слаби войски, за да атакува силни, или когато не успее да осигури ударни сили за предната си линия, следва разгром. Цао цао. При тези условия той командва войски, които ще се разбягат при първа опасност. Хоенси. По времето на хан неговите храбреци от трите реки били необичайно талантливи в бой с мечове. Фу наричали елитните ударни части преодоляващи трудностите, в ци, покорители на съдбата, в тан, победители. Това са различните наименования на ударните сили, няма нищо по-важно от използването им във военната тактика. Обикновено, когато всички войски са събрани заедно, генералът избира от всяка част най-храбрите и с най-висок дух офицери, които се отличават с бързина и сила и чието воински постижения са над средните. Те се групират в специален корпус, като от 10 човека се избира само един, от 10 хиляди – само 1000. Чаню. Използването на елитни части като острие на авангарда е от основно значение за всяка битка. Първо, защото засилват собствената ни решимост. Второ, те притъпяват острието на противниковите сили. 16. Когато някое от тези 6 условия вземе връх, армията я очаква разгром. Ето защо отговорността на генерала изисква да ги прецени внимателно. 17. Особеностите на местността оказват голяма помощ на войските в битката. Следователно умението да се прецени положението на врага, да се пресметнат разстоянията, да се определи степента на трудност на терена и по този начин да се осигури победата са добродетели на изкусния генерал. Който знае това и го приложи, непременно ще спечели. Който води бой, без да се съобразява с тях, непременно ще загуби. 18. Ако създалата се обстановка обещава победа, но владетелят е наредил да не се влиза в бой, генералът може да реши да се бие. Ако ситуацията е такава, че не може да спечели, но владетелят е наредил да се влезе в бой, не е необходимо генералът да се подчинява. 19. Следователно генералът, който в настъпление не търси слава за себе си, а при отстъпление не се страхува от позор, но чиято единствена цел е да защити народа си и интересите на своя владетел, е скъпоценният камък на държавата. Личуан. Такъв генерал няма лични интереси. Тумо. Трудно е да намериш такива. 20. Понеже такъв генерал гледа на войниците си като на деца, те ще тръгнат с него и на край света. Той се отнася с тях като с любими синове и те са готови да умрат за него. Личуан. Ако генералът цени хората си по този начин, ще придобие върховна сила. Така например, когато владетелят на Чу кажел само една дума, войниците му се чувствали като облечени в топли копринени дрехи. Тумо.
По времето на воюващите държави, когато Уци бил генерал, той ядял същата храна и се обличал с същите дрехи, както и последният редник от войската му. На леглото му нямало дюшек. По време на поход не се качвал на коня си, сам носил резервния си порцион храна. Споделял винаги умората и тежкия труд на войниците си. Чаню. Затова военният кодекс гласи, генералът трябва да споделя всички тежести на войнишкия живот. В лят на жега той не отваря чадъра си, нито пък облича дебели дрехи в зимния студ. На опасните места слиза от коня и ходи. Чака да се изкопаят кладенци за армията и чак тогава пие вода, да се изготви храната за армията и тогава яде, да се издигнат укрепленията за армията, преди да се укрие сам. 21. Ако генералът глези войските си, но не може да ги използва, ако ги обича, но не може да ги накара да изпълняват командите му, ако сред тях цари безредие и той не може да ги контролира, те могат да се сравнят с разглезени деца и са безполезни. Чаню. Ако си прекалено благ, войските заприличват на своенравни деца и не могат да се използват по предназначение. Затова Цао Цао си отрязал косите и по този начин се наказал сам. Добрите командири ги обичат и в същото време се страхуват от тях. Това е всичко. Цао Цао издал заповед да се пазят нивите, но по невнимание изпуснал коня си в една от тях. Той наредил веднага да го обезглавят, но офицерите му го разубедили с сълзи на очи и тогава той се само наказал по този символичен начин, за да покаже, че пълководецът е също подвластен на военния закон и дисциплината. 22. Ако знам, че войските ми могат да нападнат противника, но не знам, че той е неуязвим за нападение, шансовете ми за победа намаляват наполовина. 23. Ако знам, че врагът е уязвим за нападение, но не знам, че войските ми са неспособни да го атакуват, шансовете ми за победа намаляват наполовина. 24. Ако знам, че врагът може да бъде нападнат и че войските ми са способни на това, но не разбирам, че не бива да го правя поради особеностите на местността, шансовете ми за победа намаляват наполовина. 25. Следователно, когато посветените в изкуството да побеждават воюват, те не правят грешки, в техните действия изобретателността е безгранична. 26. Затова казвам, опознай врага, опознай себе си и победата никога няма да ти се изплъзне. Опознай местността и природните условия и тогава победата ти ще бъде пълна. Сражението, Сун Цзи рече. 1. Що се отнася до управлението на войски, местността може да бъде разсейваща, погранична, ключова, открита, на кръстопът, сериозна, труднопроходима, лесна за обкръжаване и смъртоносна. 2. Когато феодален владетел се бие на собствена територия, той е в разсейваща местност. Цао Цао. Офицерите и войниците жадуват да се върнат при близките си вкъщи. По тази причина Сун Цзи дава на собствената територия своеобразното определение разсейваща или отвличаща вниманието на офицерите и войниците от военните дела. 3. Когато едва навлезе във вражеска територия, той е в погранична местност. В някои преводи я наричат лесна, тъй като връщането назад е възможно и войските все още мислят за връщане. Бел. Ред. 4. Местността, която предлага еднакви предимства за врага или за мен, е ключова. В някои преводи, спорна. Бел. Ред. 5. Местността, която е еднакво достъпна за врага и за мен, е открита. Тумо. Това е равна и широка местност, достатъчно голяма за битка и за издигане на противостоящи едно на друго укрепления, местност, в която винаги можеш да дойдеш и да си отидеш. 6. Когато една държава е заобиколена от три други държави, нейната територия е на кръстопът. Който пръв я завладее, ще получи подкрепата на цялата поднебесна империя. Китайската империя е била наричана поднебесна, или всичко, което съществува под небето. Бел. Ред. 7. Когато армията навлезе дълбоко във вражеска територия, оставяйки зад себе си много укрепени градове, тя е в сериозна местност. Цао Цао. Това е местност, от която е трудно да се върнем. 8. Когато армията прекосява планини, гори, стръмнини или напредва през дефилета, блата, тресавища и въобще по трудно достъпни пътища, тя е в трудно проходима местност. 9. Местност, до която достъпът е труден, а излизането от нея, мъчително, и където малки вражески сили могат да нападнат големите ми сили, се нарича лесна за обкръжаване. Тумо. Там лесно се правят засади и всеки може да бъде напълно разбит. 10.
Местност, в която армията може да оцелее само ако се бие с храбростта на отчаянието, се нарича смъртоносна. Личуан. Блокиран от планини отпред и от реки в тила, с привършващи запаси. В такова положение, за да оцелееш, трябва веднага да влезеш в бой и всяко забавяне крие опасност. 11. Следователно не се сражава и в разсейваща местност, не спира и в погранични земи. 12. Не нападай враг, който е заел ключова местност. В открита местност не допускай формированията ти да бъдат разделени. 13. В местност, която е на кръстопът, се съюзявай с съседните страни. В сериозна местност, попълни запасите си от продоволствие. 14. В труднопроходима местност настъпвай, в лесна за обкръжаване, разсъждавай, в смъртоносна местност се сражавай. 15. В разсейваща местност укрепвай духа и решимостта на армията. 16. В погранична местност дръж формированията си в пряка връзка едно с друго. Мейя очен. В поход само няколкото единици поддържат връзка, при спиране лагерите и укрепените постове са свързани в едно цяло. 17. В ключова местност ускори придвижването на тиловите си части. Ченхао. Значението на горното правило е, че врагът, разчитайки на числеността си, идва да успори тази местност, а аз трябва да използвам всичките си сили, за да го победя. Чаню. Това значи да тръгнеш след врага и да пристигнеш преди него. 18. В открита местност отдели особено внимание на отбраната си. 19. В пресечена от големи пътища местност укрепвай съюзите си. Чаню. Потенциалните си съюзници възнаграждавай с скъпоценности и коприни и ги обвързвай с тържествени договори. Строго спазвай тези договори и тогава може винаги да разчиташ на помощта на съюзниците си. 20. В сериозна местност осигури постоянен приток на провизии. 21. В труднодостъпна местност упорито се придвижвай напред. 22. В местност, лесна за обкръжаване, блокирай пунктовете за влизане и излизане. Тумо. Според военната доктрина обкръжаващият трябва да остави пролука на обкръжените сили, за да им покаже, че има изход и че не трябва да се бият до смърт. После, възползвайки се от това, нанасяш удар. Ако си обкръжен и врагът открие път, за да подмами войските ти, затвори този изход, за да накараш офицерите и войниците си да се бият до смърт. Според една легенда от края на управлението на династията Уай, Шено изпаднал в такова положение и блокирал единствения изход за бягство на войските, задръствайки го с животни на обоза на армията. Войските му се сражавали отчаяно и победили армия от 200 000 души. 23. В смъртоносна местност покажи, че няма шанс за оцеляване. В природата на войниците е да се съпротивляват, когато са обкръжени, да се бият до смърт, когато нямат изход, и безусловно да изпълняват командите, когато са отчаяни. 24. Тактическите варианти, подхождащи на 9-те вида местност, предимствата на различните позиции за разположение на войските и различните страни на човешката природа са въпроси, които генералът трябва да вземе предвид при всяко едно свое решение. 25. В древността изкусните във воденето на война не допускали предната линия на врага да взаимодейства с тила му, големите и малките му части да си съдействат, силните войски да подкрепят слабите и командири и подчинени да си помагат един на друг. 26. Когато вражеските сили били разпокъсани, те му пречели да ги съсредоточи. Когато били съсредоточени, го обърквали и нарушавали бойния ред на войските му. Мън. Постоянно организирай операции за заблуда на противника. Когато те видят от запад, появи се от изток, подмажи го от север, а го нападни от юг. Подлудявай го и го обърквай, така че да разпилее силите си в безредие. Чаню. Нанасяй му изненадващи удари, където не е подготвен. Нападай го неочаквано с елитни сили. 27. Те са се придвижвали, когато имали изгода от това, спирали, когато по-нататъчното придвижване губело смисъла си. 28. Ако някой ме попита как да се справи с голяма вражеска армия в пълен бой наред, която се готви да го нападне, отговарям, завладай нещо, което той много цени, и тогава ще изпълни желанията ти. 29. Бързината е същността на войната. Възползвай се от неподготвеността на врага, мини по неочаквани маршрути и го нападни там, където защитата му е най-слаба. Тумо. Това обобщава истинската природа на войната.
и висшето майсторство на генерала. Чаню. Тук Сун Цзи отново обяснява, че най-ценна е божествената бързина. 30. Общите принципи за водене на война във вражеска територия са, че когато сте проникнали дълбоко в нея, армията ви е обединена и отбраняващият се не може да ви победи. 31. Заграби плодовете на плодородните земи, за да снабдиш армията си с достатъчно продоволствие. 32. Грижи се за изхранването на войските, не ги изморявай без нужда. Укрепвай духа им, пази силите им. Направи така, че врагът да не може да разгадае плановете ти за движението на армията. 33. Разположи войските в позиция, откъдето няма измъкване, и те ще предпочетат смъртта пред бягството. Защото ако са готови да умрат, кой може да им попречи да победят? Тогава офицерите и войниците обединяват всичките си сили. Изправени пред гибел, те не се боят от нищо, в безизходно положение стават несломими. Дълбоко във вражеска територия те се обединяват в едно цяло и когато нямат избор, влизат в ръкопашен бой с врага. 34. Така войските без подтик остават бдителни. Без да търси подкрепата им, генералът я има, без да се бори за верността им, той я получава, без да иска доверието им, го печели. 35. Моите офицери не са особено богати, но не защото презират светските блага. Те не очакват да живеят дълго, но не защото не обичат дълголетието. Ванси. Когато офицерите и войниците се интересуват само от светски блага, те поставят живота си над всичко. 36. В деня, в който армията получи бойна заповед да тръгне в поход, сълзите на седящите попиват в реверите им, сълзите на лежащите се стичат по бузите им. Тумо. Всички имат договор с смъртта. В деня преди битката се издава заповед. Победата зависи само от тази битка. Телата на тези, които не са готови да заложат живота си, ще наторят полетата и ще се превърнат в мърша за хищните птици и зверове. 37. Хвърлете ги обаче в безизходна ситуация и те ще проявят легендарната смелост на Джуан Чуй Цаокуей. Историческите хроники разказват как Чуан Чу убил по време на пир княза на Лао и свитата му с меч, който бил скрит в една голяма риба. Пълководецът на Лу Цаокуей, който загубил 3 войни срещу държавата ци, по време на среща с княза и го заплашил с кинжала си и поискал да върне заграбените земи. Бел. Ред. 38. Действията на изкусните във воденето на война приличат на светкавичните реакции на змия от планината Чан. Когато я ударят по главата, напада от към опашката. Когато я ударят по опашката, напада от към главата. Когато я ударят по средата, напада от към главата и опашката. Благодарение на Сун Цзи този израз се утвърждава в китайския език като определение за стремителен и гъвкав отпор на всеки удар. В случая става дума за бой наред, при който всички подразделения автоматично се подкрепят и при удар по едно от тях другото веднага отговаря с контраудар. Бел. Ред. 39. Ако някой попита, могат ли войските да се подчинят за такава светкавична координация? Отговарям, могат. Макар хората от Уюе да се мразят взаимно, ако се окажат в една подмятена от вятъра лодка, те ще си помагат, както лявата ръка помага на дясната. 40. Така че не трябва да се разчита само на спънатите коне или вкопаните колела на колесницата. Преди да се укрепят на дадена позиция, войските поставяли колесниците в кръгова отбрана, като леко закопавали колелата им в земята, а конете връзвали на групи около тях. Бел. Ред. 41. Да се постигне общо равнище на храброст е целта на военното изкуство. А чрез правилното използване на особеностите на местността ударните и фланговите подразделения се използват с максимална изгода. Чаню. Ако се възползвала от предимствата на местността, дори слабите и нерешителни войски могат да победят врага. Още по-вярно е това, ако те са неустрашими. Фактът, че едните и другите могат да бъдат използвани ефективно, се дължи на доброто им разположение в съответствие с характера на местността. 42. От генерала се иска да е спокоен и непроницаем, да се владее и да е безпристрастен. Ванси. Ако е спокоен, той няма да се ядоса, ако е непроницаем, плановете му няма да бъдат разгадани, ако се владее, няма да се обърка, ако е безпристрастен, няма да е непочтен. 43. Той трябва да държи плановете си в тайна от офицерите и войниците си. Цао цао. Войските му могат да участват с него в радостта от победата, но не и в изработването на плановете за нея.
44. Той забранява суеверните ритуали и така освобождава армията от съмнения в победата. Тогава до момента на смъртта няма да възникнат трудности. Цао Цао. Забранете приказките за поличби и свръхестествени предзнаменования. Освободете плановете от несигурност и съмнения. Чаню. Прогонете суеверията. 45. Той променя тактиката си и изменя плановете си, така че войниците му остават в неведение за истинските му замисли. Чаню. Следваните по-рано начини на действие и осъществяваните по-рано планове трябва да се променят. 46. Той променя местата си за лагеруване и напредва по околни пътища и така не позволява на никой друг да разгадае намерението му. 47. От генерала се иска да обедини армията и в критичен момент да я постави в отчаяно положение, от което единственият изход е победата. 48. Той отвежда армията си дълбоко във вражеска територия и там натиска спусъка. Има се предвид, че привежда плановете си в изпълнение. Бел. Ред. 49. Той изгаря лодките си и разбива казаните за готвене, води армията си, сякаш е стадо овце, първо в една посока, после в друга и никой не знае къде отива. 50. Той определя деня за бой с врага и след като двете войски се срещнат, отрязва пътя на своята армия за връщане назад, сякаш дърпа стълбата, на която тя стои. 51. Който не познава плановете на съседните страни, не може своевременно да подбере съюзниците си, ако не познава условията в планините, горите, опасните дефилета, блатата и тресавищата, не може да води похода на армията, ако не използва местни водачи, не може да се възползва от предимствата на местността. Генерал, който не е запознат дори с един от тези три фактора, не може да командва войските на владетеля. Цао Цао. Тези три въпроса вече са били разглеждани. Причината Сун Цзи да се върне отново към тях е, че той не можел да понася тези, които не могли правилно да управляват войските. 52. Когато владетелят Хегемон нападне мощна държава, той пречи на врага да съсредоточи силите си. Сплашва го с мощта си и не позволява на съюзниците му да се присъединят към него. Мей е очен. Ако успееш да разделиш силите на противника, когато нападаш велика държава, твоите собствени сили ще са предостатъчни и да го победиш. 53. Следователно той не създава силни съюзи и не съдейства за укрепване мощта на други държави. За постигане на целите си разчита на собственото си могъщество. Така той превзема градовете на врага и покорява държавата му. Цао Цао. Владетелят Хегемон е княз, който не се съюзява с феодалните владетели. Той разбива съюзите в Поднебесната империя и заема властваща позиция в нея. Използва авторитета и добродетелите си, за да постигне целите си. Владетелят Хегемон е предводител на всички други князе в условията на отслабване властта на династията Чао и постоянни междуособни борби между воюващите държави. Бел. Ред. Тумо. От горното също следва, че ако не търсиш помощта на съседите си и не правиш планове, основани на целесъобразността, а за постигане на своите цели разчиташ само на собствените си войски, тогава твоите градове могат да бъдат превзети, а държавата ти – разрушена. 54. Раздавай награди, без да се съобразяваш с обичайната практика. Издавай заповеди без оглед на прецедентите. Така ще можеш да командваш армията като един човек. Чаню. Ако кодексът за наградите и наказанията е ясен и лесно приложим, тогава ще можеш да управляваш мнозината тъй, както управляваш малцината. 55. Възложете на войските задачи, без да ги посвещавате в плановете си. Използвайте ги за постигане на предимство, без да разкривате произтичащите опасности. Хвърлете ги в опасен бой и те ще издържат. Изправете ги пред смъртна опасност и те ще оживеят. Защото само ако бъде поставена в такова положение, армията може да превърне поражението в победа. 56. Основният въпрос при военните операции е да заблудиш врага, че действаш в съответствие с плановете му. 57. Съсредоточете войските си срещу врага и се опитайте да убиете неговия генерал дори от разстояние хиляда ли. Това е умение да се постигне целта по изобретателен и хитър начин. 58. В деня, в който плановете ти за нападение бъдат приведени в действие, затвори проходите, премахни всички разрешения за преминаване през тях, прекъсни контактите с изпратениците на врага и поискай религиозният съвет да благослови плановете ти. 59.
Бързо се възползвай от всяка възможност, която врагът ти предостави. Първо заграби онова, което той цени най-много, и после спокойно го изчакай. 60. Военната доктрина изисква да следиш състоянието на врага, за да решиш кога да го сразиш. 61. Затова отначало бъди срамежлив като девственица. Щом разбереш слабото му място, стани бърз като заек и той няма да може да ти се противопостави. Нападението с огън. Сун Цзи рече. 1. Има 5 начина за нападение с огън. Първият е да се изгори живата сила на противника, вторият – запасите му от продоволствие, третият – снаряжението му, четвъртият – арсеналите му, и петият – да се използват запалителни огнени стрели. 2. За да използваш огън при нападение, трябва да разчиташ на тайни агенти. Цао Цао. Разчитай на предатели у врага. Чаню. Всички нападения с огън зависят от времето. 3. Необходимото за запалване на огън трябва винаги да ти бъде под ръка. Чаню. Инструментите и запалителните материали трябва да са подготвени предварително. 4. Има подходящо време и дни за палене на огън. 5. Времето е подходящо, когато е твърде горещо, подходящи са дните, когато луната огрява съзвездията Стрелец, Алфарас или Чен, тъй като тогава духат силни ветрове. И означава крило, а Чен – преграда, но не е ясно за кои съзвездия става дума. Бел. Ред. 6. При нападение с огън трябва да се реагира на изменящата се ситуация. 7. Когато във вражеския лагер избухне огън, постоянно го поддържай отвън. Но ако войските му запазят спокойствие, търпеливо изчакай и не бързай да нападаш. 8. Когато силата на огъня достигне връхната си точка, ако можеш, нападни го. Ако ли не, изчакай. 9. Ако можеш да предизвикаш пожар във вражеския лагер отвън, не чакай той да избухне отвътре. Избери подходящо време и подпали лагера му. 10. Когато пожарът следва посоката на вятъра, не нападай срещу него. 11. Когато вятърът духа цял ден, той ще утихне през нощта. 12. Армията трябва да бъде обучена на 5 различни начина за нападение с огън и да бъде в постоянна бдителност. 13. Тези, които използват огън при настъпление, са изкусни в атаката. Тези, които използват наводнения, са могъщи. 14. Водата може да изолира врага, но не може да унищожи запасите или снаряжението му. 15. Когато искаш да спечелиш битка и атаката ти да успее, но не използваш тези средства, ти безполезно забавяш изхода от сражението. 16. Затова казват, че просветените владетели размишляват върху плановете, а добрите генерали ги прилагат с различни средства и изпълняват. 17. Ако не е в интерес на държавата, не предприемай военни действия. Ако не можеш да победиш, не използвай войски. Ако не си в опасност, не се бий. 18. Един владетел не трябва да започва война поради това, че е разгневен, както един генерал не трябва да се бие поради това, че е обиден. Защото гневът му може да бъде сменен от радост, злобата да премине във веселие, но една загинала държава не може да се възроди, нито мъртвите отново да възкръснат. 19. Затова просветеният владетел е благоразумен по отношение на войната, а добрият генерал не предприема прибързани действия. По този начин се пази сигурността на държавата и мощта на армията. Има се предвид, че прави всичко възможно да я предотврати. Бел. Ред. Тайните агенти, Сун Цзи рече. 1. Когато армия от 100 000 души бъде изпратена в далечен поход, финансовото бреме, носено от народа, и разходите на хазната ще възлязат на 1000 жълтици на ден. Ще възникват постоянни вълнения както в страната, така и извън пределите й. Народът ще бъде изтощен от реквизиции за транспортни нужди, а трудът на 700 000 домакинства ще е нужен за издръжката на армията. Цао Цао. По онова време 8 семейства образували една община. Когато едно семейство изпращало мъж на война, останалите 7 помагали за издръжката му. Затова когато се събирала армия от 100 000, 700 000 домакинства се грижили за издръжката й. 2. Този, който се бори с противника си в продължение на години, а изходът зависи от победата му в една решаваща битка, но комуто се свидят отличия, награди и неколко стотин жълтици и поради това е в неведение за положението на противника, той е напълно лишен от човечност. Такъв човек не е генерал, не е опора за своя владетел, не владее изкуството да побеждава. 3.
Просветеният владетел и мъдрият генерал побеждават врага и успехите им се покриват с слава само защото знаят всичко за него предварително. Хоенси. В книгата за порядките в Джоу има раздел за военните офицери, в който се говори за ръководителя на националното разузнаване. Този офицер вероятно е ръководил тайните операции в други страни. 4. Предварителната информираност не може да бъде получена от духове и богове, нито по аналогия с минали събития или чрез пресмятания. Тя трябва да се получи от хора, запознати с положението на врага. 5. Използват се 5 вида тайни агенти – местни, вътрешни, двойни, обречени да умрат и белязани да живеят. 6. Когато тези 5 вида агенти работят едновременно и никой не знае за начина им на работа, те се наричат божествена тайна и са съкровището на всеки владетел. 7. Местните агенти са хора от вражеската страна, които ние използваме. 8. Вътрешните агенти са чиновници на вражеската държава, които ние използваме. Тумо. В класата на служителите има достойни мъже, които са били лишени от служба, други, които са допуснали грешки и са били наказани. Има подмазвачи и фаворити, които са жадни за богатства. Има такива, които дълго време заемат неоправдано ниски длъжности, които не са оценени и не са получили отговорни постове или които желаят единствено да се възползват от различните времена, за да разширят полето на възможностите си. Има и хора двулични, непостоянни измамници, и такива, които винаги седят на оградата и всеки момент могат да се прехвърлят от едната или другата и страна. Що се отнася до всички изброени по-горе, може тайно да проучиш материалното им положение, да ги възнаградиш щедро с злато и коприна и по този начин да ги обвържеш към себе си. Тогава ще можеш да разчиташ те да разузнаят истинското положение на страната си и да проникнат в плановете й, насочени срещу твоята държава. Те могат също да предизвикат вражда между владетеля и неговите министри, така че последните да не постигнат съгласие. 9. Двойните агенти са вражески шпиони, които ние използваме. Личуан. Когато врагът изпрати шпиони да разузнаят какви успехи съм постигнал, подкупвам ги щедро, привличам ги на своя страна и ги правя мои агенти. 10. Агентите на смъртта са тези агенти, на които преднамерено давам невярна информация, за да заблудят противника. Тую. Ние предаваме информация, която всъщност е фалшива, на някои наши агенти. Когато бъдат заловени от врага на негова територия, те със сигурност ще му дадат тази невярна информация. Врагът ще повярва и ще си направи съответни планове. Но действията ни няма да съответстват на тази информация и той ще убие агентите. Чаню. По време на нашата династия началник щабът на войските на Цао помилвал един осъден човек, когато накарал да глътне топче от восък и преоблечен като монах да отиде в Тангут. Когато мнимият монах пристигнал, бил веднага хвърлен в затвора. Той казал на заловилите го за топчето, което после с напрягане на дебелото си черво извадил на бял свят. Когато отворили топчето, тангутците намерили в него писмо от началник щаба на Цао до техния началник по стратегическо планиране. Главатарят на варварите бил вбесен, убил своя военачалник и монаха шпионин. В това бил замисълът на Цао. Но агентите, обречени на смърт, нямат само едно предназначение. Понякога пращам агенти при врага да подпишат мирен договор и тогава го нападам. 11. Агентите, белязани да живеят, са тези, които се връщат обратно с нужната ми информация. Тую. Подбираме мъже, които са начетени, умни, талантливи и могат да се сближат с приближените на чуждия владетел и неговите велможи. Така те могат да наблюдават действията на врага и да разузнаят неговите замисли и планове. Разучавайки истинското положение на нещата, те се връщат и ме информират. Затова се наричат агенти, белязани да живеят. Тумо. Това са хора, които отиват и изпращат доклади. За агенти, предвидени да живеят, трябва да набираме хора, които са интелигентни, но изглеждат тъпи, имат храбри сърца, но изглеждат флегматични, които са бързи и енергични, решителни и смели, добре запознати с реалностите на живота и издръжливи на глад, студ, мизерия и унижения. 12. От хората, които имат достъп до командващия, никой не е по-близък от тайния агент. От всички награди най-големи са тези, давани на тайните агенти. От всички въпроси най-поверителни са онези, свързани с тайните операции. Мей е очен. Тайните агенти получават инструкциите си в палатката на генерала и се ползват с голямото му доверие. Тумо.
Това са въпроси, които се обсъждат на ухо. 13. Този, който не е разсъдлив и мъдър, справедлив и хуманен, не може да използва тайни агенти. А този, който не е отзивчив и внимателен, не може да научи истината от тях. Тумо. Първото най-важно нещо е да се прецени характерът на агента, за да се определи дали е искрен, верен и интелигентен. След това може да бъде използван. Между агентите има такива, които се интересуват само от богатства, без да научат истинското положение на врага, те отговарят на исканията ми с празни думи. В такъв случай трябва да бъда потаен и внимателен. Така ще мога да позная истината или лъжата в думите на агента и да разгранича кое е важно и кое не е. Мейлчен. Вземи предпазни мерки срещу агент, който е изменил на господаря си. 14. Колко финес е нужен? Истински финес? Няма място, където да не се използва шпионажът. 15. Ако планове за тайни операции бъдат разкрити преждевременно, агентът и всички, които той е посветил в тях, трябва да бъдат убити. Чен Хао. Те трябва да бъдат убити, за да им се запушат устата и да се попречи на врага да разбере плановете им. 16. Обикновено, когато искаш да нападнеш армия, град или да убиеш предводителя им, трябва да знаеш името на командира на гарнизона, на офицерите от щаба, на караула при портите и на личната охрана. Трябва да инструктираш агентите си да научат това с най-големи подробности. Тумо. Ако искаш да водиш нападателни военни действия, трябва да познаваш онези, които служат в щаба на врага. Дали са умни или глупави, разсъдливи или недоделани? След като прецениш качествата им, предприеми необходимите мерки. Когато владетелят на Хан изпратил Хан Син, Цао Цан и Куанин да нападнат Вей Пао, той попитал, кой е главнокомандващият на Вей. Отговорът бил, Пуцин. Владетелят казал, той още има майчино мляко по устата си. Не може да се мери с Хан Син. Кой командва кавалерията? Отговорът бил, Фен Цин. Владетелят казал, това е синът на генерал Фен Уче от Цин. Макар да е достоен, не може да се мери с Канин. А кой командва пехотата? Отговорът бил, Сианто. Владетелят казал, той пък не може да се сравнява с Цао Цан. Няма за какво да се тревожа. 17. Важно е да откриеш вражеските агенти, изпратени да те шпионират, и да ги подкупиш, за да служат на теб. Давай им указания и се грижи за тях. Така се набират и използват двойните агенти. 18. Чрез двойните агенти се набират и вербуват местните и вътрешните агенти. Чаню. Това е така, защото двойният агент познава тези свои сънародници, които са алчни, както и служителите, онеправдани в службата. Тях можем да привлечем да ни служат. 19. По същия начин агентът, обречен на смърт, може да бъде изпратен да заблуди врага с фалшивата информация. Чаню. Тъй като двойните агенти знаят как да измамят врага, те могат да решат и как да се изпратят агентите, обречени да умрат, за да му предадат фалшива информация. 20. По същия начин агентите, белязани да живеят, могат да се използват в подходящ момент. 21. Владетелят трябва да познава изцяло дейността на петте вида агенти. Тази информация идва от двойните агенти и затова към тях трябва да се отнасяте с най-голяма щедрост. 22. В древността възходът на Ин се дължал на Ици, който преди това служил на Ся. Династията Джоу дошла на власт чрез Лую, слуга на Ин. Чаню. Ици бил министър при Ся, след това преминал на служба при Ин. Луван бил министър на Ин, който отишъл да служи при Джоу. 23. Затова само просветеният владетел и достойният генерал, които използват като агенти най-интелигентните хора, ще постигнат велики неща. Тайните операции са важни при воденето на война, на тях армията разчита за всяко свое действие. Чалин. Армия без тайни агенти е като човек без очи и уши.